и добре дошли. Поздравявам всички с настъпващия празник. Празнувам паметта на всички светци, просияли от нашия български род и по нашите земи. Това е много важен празник, защото показва връзката на нас, българите, с нашето небесно Отечество, горният Иерусалим, Царството Божие, където са светците от нашия род, където предстоят пред Бога и се молят за всички нас да следваме техният пример. Защото това е важната, истинска посока на нашия живот, към която сме призвани от Бога, брати и сестри. Ние, човеците, сме създадени не за тление, а за вечен живот с Бога. И примерът на десетки хилядите светци ни показва, че във време на изпитания, каквито нашето съвремие предлага преизобилно за всички човеци, те най-драгоценно от всичко са пазили православната си вяра и са пазили благодата, която са получили в светото кръщение. Защото най-великият дар на духовния живот, на вечния живот, който сме получили от Бога, е това: Господ дойде, стана човек, живя като наш човек, във всичко подобен на нас, освен в греха, страда за нас, умря, даде живота си за нас, за да възкръсне и да даде възможност, като изпрати благодата на Светия Дух на всички вярващи човеци, които се присъединяват към църквата, да усвояват тук в този живот, да усвояват този най-велик дар и да го наследят за вечността. По повод на някои прояви, които последните години започнаха да се случват не само в нашето общество, но на много други места, много други държави дойдоха отвън, от тези общества, които по-рано от нас бяха осветскостели, преминали към светски начин на живот, подреждане на всяка една човешка дейност единствено и само от гледна точка на егоизма си, следвайки единствено и само своите желания за тук и сега, радост, щастие, както казват по-светски, тук и сега. И виждаме на практика изпълнение на това, което Господ ни казва в Свещеното Писание за такъв начин на мислене и такъв начин на поведение. Рече безумец в сърце си: няма Бог. Развратиха се човеците и извършиха гнусни престъпления. Това е резултатът от безбожието. Неизменно следственият резултат от безбожието. Разложението, разпада на човешката личност. И не случайно днес се говори за дехуманизация, разчовечаване, което е нещо страшно. Затова по повод на тази проява ще прочета изявлението на Светия Синод с архипастирска бащинска грижа за всички човеци. Изявление на Светия Синод на Българската православна църква, Българска патриаршия по повод София Прайд 2026 година. Българската православна църква, Българска патриаршия неизменно свидетелства за Божията любов към всеки човек и призовава всички към живот според Светото Евангелие, в чистота, добродетел и вярност към Божията воля. Грижата за духовното здраве на народа, за бъдещето на децата и за съхраняването на християнските ценности е неотменна част от нейното служение. В тази връзка Светия Синод
не одобрява и се противопоставя на провеждането на София Прайд 2026 година. Браво! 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 И изразява своето несъгласие с идеите и посланията, които се популяризират чрез това събитие. Православната църква изповядва, че човекът е сътворен от Бога като мъж и жена и че семейството, основано на благословения брачен съюз между мъж и жена, е естествената и богодарувана среда за живот, любов, раждане и възпитание на децата. С тревога наблюдаваме опитите, възгледи и модели на поведение, несъвместими с християнското нравствено учение, да бъдат представени като равностойна алтернатива на установения от Бога ред за човешкия живот. Особено обезпокоително е, когато подобни послания се насочват към деца и младежи, които все още изграждат своята ценностна система и личностна идентичност. Грижата за младото поколение ни задължава да напомним думите на нашия Господ Исус Христос. Горко на света от съблазните, защото съблазни трябва да дойдат. Горко обаче на оногова човека, чрез когото съблазън дохожда. Затова се обръщаме с особено внимание към родителите да бдят на духовното и нравственото възрастване на децата и да ги възпитават в уважение към християнските добродетели и семейни ценности. Безразсъдно е възрастните да оставят младите хора без ясни нравствени ориентири в свят, изпълнен с противоречиви послания и изкушения. Наш дълг е да им помагаме да изграждат здрава ценностна система, основана на истината, отговорността и уважението към човешкото достоинство. С пастирска любов се обръщаме както към организаторите и участниците в това събитие, така и към всички наши сънародници. Църквата не отхвърля никого и не престава да се моли за всеки човек, но е длъжна ясно да засвидетелства за евангелската истина и да предпазва своите верни чеда от духовна заблуда. Истинската свобода не се състои в утвърждаването на всяко желание или стремеж, а в следването на истината, която освобождава човека и го води към пълнотата на живота в Бога. Призоваваме всички държавни институции, обществените организации и цялото ни общество да съдействат за утвърждаването на брака и семейството, за укрепването на нравствените устои на народа и за съхраняването на духовните и културните ценности, върху които е изградена българската държавност. Никой народ не може да има здраво бъдеще, ако отслабва уважението към семейството, родителството и нравствените основи, които поколения българи са съхранявали и предавали като свое безценно наследство. Напомняме, че на 14 юни Българската православна църква отбелязва неделята на всички български светии. В навечерието на този светъл празник, нека си спомним за техния подвиг, за тяхната вярност към Христос и за духовното наследство, което са ни завещали. Недопустимо е в дните, когато почитаме паметта на светците, просяли в българската земя, да забравяме ценностите, за които те са живели, страдали и свидетелствали. Те ни учат, че истинското достоинство на човека се разкрива в светостта, в любовта към Бога и към ближния и в стремежа към богоуподобяване. Нашите свети предци са ни показали, че борбата с страстите, включително с плътските страсти, е в центъра на християнския живот. Нямаме правото да превръщаме греховните страсти и наклонности в норма, пример за подражание или идеология. Напротив, трябва да търсим от Бога сили, за да се борим с тях, черпейки с пълни шепи от благодатната съкровищница на църквата в нейните свети таинства. Да подражаваме на подвига на всички български светии, за да пребъдем като народ верен на своите духовни корени,
и на спасителната православна вяра. Нека по техните молитви Господа дарува на народа ни мир, духовна трезвост и единство, да укрепва българските семейства, да закриля децата и младите хора и да ни води по пътя на истината и спасението. Заедно да ги възпеем като наши небесни застъпници, чествайки вашия почитан събор и празнувайки светата ви памет, светци, просяли сред българите. Ние усърдно ви молим. Молете Господ за всички и най-вече за вашите родственици да се запази българската земя от всякакви беди и народа да се утвърди навеки в православната вяра, като поживеем мирен живот, заедно с вас да получим вечното отечество, блаженното царство на Христос Бог. Амин. Амин. Бих искал да изразя благодарност към тези граждански сдружения, които инициираха провеждането на тези шествия в подкрепа на семейството. Консервативно общество на Християн Шкварек, Месец на семейството и род на Давид Александров, Наш дом е България на Пламен Мирянов, но тъй като църквата е тази институция, на която Господ е поверил да съдържа брака, в църквата се извършва таинството венчание. Църквата опазва брачният съюз. Божията благодат учи с бракосъчеталите се на жертвена любов един към други, как да живеят един за други за децата си, за да се осъществява в пълнота заповедта, която Господ ни е дал за любовта към ближния, да възлюбим ближния като себе си. Брака предоставя тази възможност за богоуподобяване. И именно църквата е тази, която следва да бъде в основата и организацията на тези събития. Защото по преимущество народът, площадът тук е пълен с православни християни. И от следващата година концепцията за тези шествия ще бъде малко по-различна. Те няма да се провеждат в същия ден, в който се провежда този прайд, за да не даваме повод на някои хора да мислят за противопоставяне или не, напротив, няма нищо такова, но да свържим тези шествия с молитвата, брати и сестри. Ще бъде свързано, живот и здраве, това шествие с празника или на всички светии, или на всички български светии, за да може, ако се случи в една от двете съботи, другото шествие, да може да се измени датата, така че да бъдем необезпокоявани от никого, за да можем да се съберем всеобщо и така молитва, да отправим една обща молитва към Бога за опазването на брака, опазването на нашите деца, за опазване на народа ни и просперитета, благоденствието на целокупният ни народ. Поздравявам всички вас и благодаря, че сте се събрали днес тук, тъй като освен Софийски митрополит, българският патриарх, има и служението, освен Софийски митрополит, имаме и това служение на български патриарх. И затова, благославяйки и участвайки в организацията на днешното събитие, шествие за семейството, предпочитаме и мислим, че това е разумно, да се въздържа лично от това участие. Защото в обществото има различни мнения. В лично отношение търпим
и злословие, и клевети, и какво ли не, от това не се притесняваме. Но зачитаме мнението на онези, които държат на висотата на патриаршеското служение и нашето лично участие, живот и здраве. Самото шествие ще бъде от другата година. Желая на всички ви Божието благословение над вас, вашите домове, чеда, близки, роднини на целокупният народ, за стойкост и крепост в вярата и деятелна любов към вашите близки и към всички човеци, за да може чрез нашият пример на православни християни да се преодолеят не само тези язви, които днес се рекламират, но всяка една проява на греха, така че да грее живота на всички ни и чрез всички нас да се слави Божието име. Честит и благословен празник! Божието благословение да бъде над всички вас! Амин. Искам да изразя благодарност и към всички политически партии, които изразиха становище на подкрепа в защита на семейството. Това е важно, защото именно държавниците, органите на управление и всички политически партии, които участват в държавния живот и в управлението на държавата, имат тази отговорност да пазят Конституцията. А в Българската Конституция е записано, че бракът е доброволен съюз между мъж и жена. Тази норма на Конституцията е атакувана от различни места и от влиятелни кръгове в обществото. Затова е необходимо подкрепата и доблестта, гражданската позиция на тези, които вземат отговорни места в управлението на държавата. Затова изказваме благодарност към тях, молим се Бог да ги подкрепя във всяко едно народополезно и душеполезно и спасително начинание. Още веднъж Божието благословение да бъде върху всички нас.